Един от големите недъзи за всеки един човек е да не може да вижда видимия свят и да му се радва. Слепотата обаче в духовен аспект е много жестока. И за съжаление ние живеем в такова време, в което можем да я видим навсякъде. Самите ние често изпадаме в тази духовна слепота. Духовни слепци са онези, които не виждат Божието съществувание, не усещат Неговото присъствие, не живеят по Божията воля. И именно липсата да видиш Бога, не такъв какъвто е, а така както Той се е разкрил, защото и Свещеното Писание казва, че никой не може да види Бога такъв какъвто е, защото безспорно ще умре. Но Той не е разкрит. Ние го имаме и чрез Свещеното Писание, като история, онова, което е нужно за човека да знае за Бога, за Неговото домостроителство, за спасението на човека. И когато пренебрегнем всичко това, а живеем не по Божия, а по собствената си воля, то тогава нас не обзема тази духовна слепота. Обществото се вълнува от духовната криза, в която е изпаднало. Убийствата, агресията, насилието, онова, което чуваме всекидневно, няма как да ни вълнува. Няма как да ни тревожи, да ни притеснява. Виждаме го всеки ден. Нямаме духовни очи. Нямаме духовните очи да видим ближния си, да разпознаем в него Божия образ, да видим потенциала на Божието подобие, което стои в човек. Слепи сме за успехите, за радостите, за скърбите на хората, които са около нас. Ние не виждаме, а се бутаме. Бутаме човека до себе си. Изтласкваме го от нашето пространство. На нас не е добре да живеем сами. Ние да имаме. А не ни интересува немотията и страданието на този, който е до нас. Ето всичко това, което се случва, е плод на това, че ние не сме видяли Бога. Не сме го познали, не сме разбрали за Неговото съществуване и не сме разбрали за Неговата воля. Или пък сме разбрали и сме я пренебрегнали. И ако искаме да се отървем от тази слепота, то нужно е да отправим очи към небето. Тогава погледа може да се проясни. Тогава ние можем да видим истинската същност на човека, истинското му призвание, че то е осветено от Бога и че ние сме предназначени да послужим на Бога и да послужим на човеците, на своите братя и сестри. Тогава ще се научим да виждаме и да уважаваме, да признаваме, да благодарим, да помагаме, да подкрепяме, да се усмихваме, да се радваме. И обществената нагласа, общественото настроение, реалността като картина ще бъде съвсем друга. Имаме нужда да познаем Бога, за да паднат онези прегради, онези тъмни стъкла, които ни дават възможност
да бъдем духовно виждащи. Бог стои и ни чака. И ни призовава да отмахнем от себе си духовната слепота и да започнем да виждаме духовно. Амин. Поклонимся и припомним.